Здравейте! В предходното видео ви казах, че днес ще ви покажа сорт Мурано в хидропоника. Сега днес ще сравним хидропониката с ягодите, които са ни на почва. И в двата случая сорт Мурано. Както съм ви казал, в хидропониката ягодите бяха по-късно почистени и затова развитието им е една идейка по-назад от тези, които са на почва. Но мисля, че ще се застигнат и да има разлика, ще бъде много малка. Развитието на ягодите, имайки преди, че днес е 14 февруари, според мен е много добро. Имаме вече масов цъфтеж, зареждания отзад цветове, които излизат на първа. Освен хидропонните ягоди, днес ще ви покажем, с моя малък помощник, ще ви покажем всичко, с което се занимаваме ние. Това е нашият експериментален тунел с сорт Мурано. Тук, знаете, имаме и други сортове. Имаме и други сортове за проба, като Априка, Селва, Клери също имаме в матрачета. Кабрило и Малага, мисля, че беше другия, да. Това е развитието на сорт Мурано на хидропоника. Отскоро вече имаме машина за прецизно поливане и торене. С нея се извършват поливките и торенетата от около 2 седмици. Мисля, че ягодите за момента изглеждат добре. Има цъфтеж. Имаме и деформирани ягоди, ето като тази, които премахваме, но не е масово. Не е масово. Повечето заврази са хубави. Сега ще ви покажа и другото Мурано, което е на почва. Там нещата изглеждат доста по-различно. Сме в другата оранжерия. Ето пак виждаме сорт Мурано. Тук е може би с 2 седмици по-рано почистено. Масов цъфтеж и образуване на плодове. За момента всичко изглежда перфектно. Да видим как ще продължи напред. Сега ще ви разхода навътре в оранжерията. Вижте, има растения, които са много силни. Имат много завръз. 50-60 цвята и нагоре. С моя малък помощник обикаляме по оранжерията. Дали ще видим нещо нередно. Вижте каква красота е сорт Мурано. Съм много впечатлен от този сорт. За първи път го отглеждам в оранжерия. Въпреки лошата година, въпреки мрачните дни, сорта се представя много добре. Тук вече имаме и най-дрели ягоди. Виждате с каква едрина е. Цялата оранжерия, според мен, се развива перфектно. С много малко деформирани плодове. Както виждате навънка, пак времето е мрачно, пак няма слънце. Доста по-напреднали са ягодите, които са на почва, от тези, които са в хидропоника. Но ще видим дали няма да има изненади, дали хидропониката няма в определен етап от времето, дали няма да изпревари. Вижте как изглежда. Сега ще ви покажа набързичко по какъв начин вече турим, по-точно с каква техника вече туриме нашите оранжерии. Ето, това е техниката, която искам да ви покажа. Това е машината за турене и поливане на гръцката фирма Алагро. Ние взехме машина, която може да тури 3 различни вида реколти с 7 клапана. 6 клапана за тор и 1 за киселина. Ето тук са нашите бункери. А и Б за домати, А и Б за ягоди. Тук имаме
два бункера, които са празни. В тях ще бъде тора за торенето на нашите разсади. Чакаме още програма. Така. Това е бункера за киселината. Машината от тук взима киселина и я размесва с водата, за да може да направи pH-то такова, каквото сме го задали ние. Така. Тук има и бъркалка в комплекта. Бъркалка за торове. Изсипвате вътре торовете. Бъркалката какво представлява? Тук има един миксер, който се включва и така. Така, има миксер, има и помпа. Като включите помпата, тя обръща водата чрез байпас, взима и я връща обратно, по този начин се разбиват торовете. Когато вашите торове са добре разбити, спирате този кран тук, отваряте този кран и чрез тази магистрала, ето тази магистрала, виждате тук е свързана с абсолютно всички бидони и има кранове. Ако примерно правите бункера на доматите, отваряте този кран и директно прехвърляте целият концентрат от там в бункера. Става много бързо, много лесно. Всеки земеделец, който иска да се развива и всеки земеделец, който иска да обработва повече площ, трябва да се ориентира към подобен вид техника, защото тази техника спестява много време. Спестява много време и когато правиме торенето и поливането прецизно, със сигурност това повишава и добивите. Така, сега ще ви покажа другите дейности на нашето стопанство, с които се занимаваме. В тази оранжерия вече имаме заснемано видео. Тук ви показах как сме направили вътрешния найлон. Ето виждате, че го работиме. Всички манивели са отворени. Всички оранжери са отворени. Всички манивели са отворени и нямаме никаква роса вътре. Ето тук фащаме една пчеличка в движение, която си търси цвят за опрашване. Така. Това е другото нещо, с което се занимаваме. Това е другото нещо, с което се занимаваме, освен отглеждане на ягоди. Отглеждаме домати в отопляема оранжерия. Така. Това са най-ранните наши домати. Първа китка вече е завързала. Втора китка цъфти. Имаме и трета. Така. Тези домати са засяти, не си спомням точно, 10, 11, 12 януари. Нещо такова е като дата. Виждате какво е развитието. Така, сега отиваме в другата оранжерия с домати и след нея отиваме в нашия разсадник. Метка, кога ще станат доматите? Лятото. Дано да не са чак лятото, да са по-рано. С машината на Алагро, която ви показах преди малко, поливаме абсолютно всички оранжерии. Ето сега ще ви покажа на какво разстояние са всяка една от... на какво разстояние са отдалечени оранжериите една от друга. Така. Това е другата ни оранжерия с домати. Преди малко снимахме. Ето там горе бяхме в тези оранжерии. Там е инсталацията. Имаме трасета прекарани от там до всяка една оранжерия. А е тук отзад, това е нашия разсадник, в който произвеждаме разсад ягоди, също и зеленчукови разсади. След малко ще ви покажем и него. Сега първо да ви покажем другата оранжерия с домати. Така. Това е втората ни оранжерия с домати. Тук са по-късно засятите домати. Тази половина е засята около 20 януари, а тази половина надолу е засята 24 януари. Така. Виждате, и тук вече имаме завързали доматки. Първа китка има доматки, втора се опитва да цъфне, а на места вече цъфти. Тук, например. Така. Тази оранжерия е с автоматичен термоекран. Сега ще ви покажа набързо как се отваря и затваря. Ето виждате, тук всяка една прека е отворена по-малко, за да може да влиза въздух, за да не се получават гниения. Там е таблото. Тук чрез натискане на един бутон може да отвориме или затвориме. Ето, демонстрирам сега. Сега затваряме. Така.
Сега затворихме вътрешния найлон. Сега го отваряме. Казвам. Така. Това е възможно най-лесният начин за проветряване през зимата, обаче си е скъпа инсталация. Затова на другата оранжерия го направихме с ръчно отваряне. Така, сега ще ви покажа и нашия разсад ягоди, който има наличен в момента. Отиваме към разсадника. Тук още една интересна техника набързо ще ви покажа. Това е една пръскачка. Пръскачка пак на гръцката фирма Мегатерм. Как пръска тази пръскачка? Изчислявате количеството препарат, който искате да вкарате на декар и го слагате в това 8 литрово бидонче. Затваряте оранжерията. Тук има часовник, настройва се на време. Включвате машината. Тя започва да вкарва препарата от тук. Има вграден компресор. С голямо налягане изстрелва препарата, пулверизира го и вътре всичко става в мъгла. Всичко става в мъгла. Като свърши препарата, машината се самоизключва. Оставяте известно време така. Аз обикновено го правя вечер. Включвам я вечер. Машината изпръсква оранжерията и на сутринта оранжерията ми е напръскана и няма следи от препарата. Така, отиваме при разсадника. Обикаляме с колата, защото нашите оранжерии са 4 отделни оранжерии, плюс ето тези разсадници. Оранжериите са около 10 декара, обаче са разположени в парцел, който е 50 декара. Всяка една от тях е, ето примерно до тази горе имаме 100-150 метра и затова ще ме да обикаляме с колата. Така, сега показвам първо ягодите. Това пред нас е сорт Клери. Виждате колко добре е вкоренен. Засят е в началото на месец декември 2025 година. Като разсада не е на поръчка, е свободно количество, около 10 000 бройки. Така, тук имаме целогодишни ягоди сорт Мурано. Пак добре вкоренен. Това е поръчка за наш клиент. Сорт Мурано. Също така имаме и сорт Монтерей. Сорт Монтерей в момента се почистват от излишните листа. Имат нужда от още вкореняване, но до 20 дена ще бъдат напълно готови. Тук вече имат и цветоноси. По принцип цвета се премахва, но тук сме пропуснали да го махнем. Така. Имаме и сорт Априка. Сорт Априка, около 6000 бройки. Перфектно вкоренен, напълно готов. Всички сортове, които ви показвам, отглеждаме в нашето стопанство, в оранжериите или в външно насаждение. Това тук е сорт Morning Vitality. Много добре вкоренен. Сорт Morning Vitality е нов за нас, за първа година го засяхме в нашите оранжери. Сега сме произвели тук едно малко количество раст от него. Перфектно вкоренени растения. Сорт Morning Vitality е в нашата оранжерия, която отопляваме, но там изостава доста от сорт Клери и от сорт Мурано. Мисля, че не е особено подходящ за супер ранно производство, каквото се опитваме да направим ние. Затова ще го засеяме в някои от нашите външни полета, да видим как ще се представи там. Има много добри отзиви за този сорт. Така, сега набързко ще ви покажем и нашето разсадниче за зеленчуци. Тук в този разсадник произвеждаме зеленчуци за нуждите на нашата ферма. Също така произвеждаме разсад и за колеги, които ни поръчват. Тук имаме салатки Red Swan,
юксел и други, кой каквото си е поръчал. Примерно е фрисади. Имаме зеле, марулки, но като цяло разсадника ни е почти празен. Вече почти всичко е продадено. Сега предстои пикиране на ранните доматки. Така, с това спирам видеото. Показах ви всички дейности, с които се занимава нашето стопанство. Ако тези видеа са ви интересни и полезни, абонирайте се за моя канал. Заедно ще проследим развитието на ягодите и доматите.